Ето в момента, след като сме светнали тази лампа, тя по принцип свети на 12 волта, но може и на 7. Панела дава 3 волта и с ето тази платка, тя е повишаваща. Повдигаме напрежението. Когато изключим лампата, напрежението вече става 12 волта. Потенциално може да стигне до 26. Но ако се появи слънце, ето лампата свети на 64. Максималният изходен ток платката е около 1 ампер. Трябва да имаме предвид, че мощността, която в случая е, ако е 3 ампера за клетка 6, дава 3 волта. 3 волта по 3 ампера са 9 вата. Грубо казано. 9 вата, толкова с изходна мощност можем да натварим. В случая тази лампичка на 4 вата. Но през слънце ще светне на пълна мощност. И с тази платка можем да се регулираме каквото искаме напрежение от 3 до 30 волта.